Този мъж в продължение на седмици всяваше страх и паника сред хората в Смолен, Мадан и Родозем. Откриваме го да живее в колата си край село Равнища. Знае, че негови снимки обикалят социалните мрежи, че хората го наричат психопат, убиец, изнасилвач, вещер. Разбрал го от полицията, която заради сигнали на изплашени хора го проверявала няколко пъти. Аз да съм убиец. На тях им приличам на убиец. Човек обличан така е убиец, така ли? Аз още не съм срещал такъв. Колко жени и момичета си изнасилил? Хората твърдят, че са около 15 в социалните мрежи. Аз не знам дали ще повярват, но аз до сега с жена не съм бил. Това е истината. Как мога да бъда след като се обличам така с жена? Някакъв ужас. Аз съм за тях някакво чудовище. Така са му описали. Как се чувстваш? Ми огорчен, обиден. От полицията също установяват, че Станимир от Русе не е нарушил нито един закон и не е освидетелстван психически. Травми и притеснения обаче му нанасят родопчани, които го смятат за опасен и се опитвали да се саморазправят с него. Аз се измислих на друго място, пак дойдоха. Това е много интересно, имам чувство, че ме следат от сателит. Това ме шокира, просто в България не ми се беше случвало. Ама ти не си слагал и друга дерокля? Аз предполагам, това е проблема най-вече, защото са консервативни. Станимир сменя позицията си след това интервю. Срещаме се отново и ни обяснява, че е обикалял улиците облечен в дамски дрехи, за да експериментира. Искал да провокира и екипа ни. Исках да направя един експеримент между Западна Европа и България. Каква е разликата? И се оказа, че разликата е огромна в полза на Западна Европа. В момента виждам, че се насълзяват очите. Защо? Понеже ми се зададоха голяма болка някои хора. Каква болка? Не си дава сметка какво ми причиниха. Каза ми, че си дошъл тук, защото са ти описвали родопчани като гостоприемни хора. Такива ли ги установи в началото? За мен са гостоприемни, все още са доста гостоприемни. За мен са най-добрите хора в България. Ако не те виждат в мъжки дрехи, а в дамски, дали ще бъдат толкова гостоприемни, колкото ми? Има хора, които харесват в дамски дрехи. Даже ти казват, така ще ходиш. Супер си. После хубав така. Всичко се променя след една нож, в която младежи дошли с намерение да го линчуват. След разговор с него стават приятели. Те умеят да мислят. В момента тези момчета и момичета са най-големите им приятели в Родопите. Хора дошли да те линчуват и стават да. Приятели. Това е невероятно. Имат много добри сърца, невероятен характер. Каза ми, че са ти донесли пари. Да, донесоха ми пари и просто уникални са. Сега Станимир казва, че има много приятели в Родопите. Надява се с 5-те чужди езика, които владее, скоро да си намери работа и да изкара зимата в Смолянско.